корепетитор господин Тихомир Тодоров. Уважаеми родители и гости, имам удоволствието да ви представя и ръководителя на танцовия състав при училище Елин Пелин, дългогодишния ръководител и хореограф в училище Елин Пелин, господин Тодор Тодоров. Господин Тодоров води нашите деца на всички състезания, окуражава ги, гости ги и те се представят отлично. Особено сме горди с техния златен медал тази година от Орфеева дарба. Благодаря, господин Тодоров. Господин Тодоров работи с господин Веско Русев. Уверено по техните пътеки върви и най-младия хореограф в училище Елин Пелин, господин Радослав Иванов. Благодаря ви, господин Иванов. Наш ученик, възпитаник и надявам се продължител на доброто дело в училище Елин Пелин. Господин Радослав Иванов работи с Красимир Димитров, своя корепетитор, който тази година, освен корепетитор, благодаря ви, господин Иванов. Освен като корепетитор се представи чудесно с тези музикални инструменти, за които научихте нашите ученици, а те нали са много талантливи, веднага станаха истински артисти. За талантливите ни певци от години се грижи госпожа Даниела Костова. Тя превръща нашите тинейджери в освободени артисти. Благодаря ви, госпожо Костова. Тази година на сцената на Летния театър се изявиха и като артисти, и като танцори, и като певци децата от 4-ти А клас. Тяхната учителка обаче, госпожа Йорданка Димитрова, е тази, която даде много за тези деца през 4-те години и аз искам да я приветстваме. Много ви благодаря за това, което направихте. Сценария на днешния концерт подготвиха госпожа Мирослава Цонева и госпожа Маргарита Младенова.